Ега ти в София няма, едно време в Западния парк имаше нещо такова и на Света Троица в градинката също имаше езерце. И го няма от 30 години. Това е Пловдив. Направо съм очарован. Бих дошъл тук да живея. Много повече ми харесва. Гати. Съсипаха ни хубавия град София. Гледайте. Егати красотата, егати чистотата. Хората играят шах. Айде и пред Народния театър играят шах. Ма вижте как се събрали хората. Играят си шах. Егати красотата. Какъв е то Люсиен? Люсиен? Какъв е то Люсиен? Шевалас, не го знам какъв е то. Карлота. Почетен гражданин на Пловдив от 1901 година, автор на градината Цар Симеон. Главен градинар на Пловдив. Наричан министър на цветят, придворен градинар на император Наполеон III. Ха! Много интересно. Ега, това там горе е ледена парзалка. С парзалят децата. Много красиво. Много готино. Ега ти, в София няма едно място такова, където на спокойствие да се разходиш. Карлота. На Раковски паметник.